Държи. Здрасти, мога да разгледаме? Благодаря. Да. Си. Айде, момчета, айде. Аз не ги познавам тия момчета, ама ми изглеждат сериозно уверени, така че... Смисъл, вратата много ми харесва. Ами, това е нов дизайн, работим се още. Това е готина, така че заповядайте. Благодаря. Здрасти. Здравейте, аз съм Кристиан, не че сте ме питали, но може също така хората да ме познават като Крис Фит. Така че ще се представям. Крис Фит? Сега, да. Кой е Аз Фит? мога да ви помогна. Ами, както нещо. Фит. Изчима нещо. Какъв е това Оскар, бе? Ами да, това не е Яша, значи... Това ми го дадоха, защото съм най-големия филмар. Реално мисля, че има лойка. Геймър ли си е? Вижте какви геймърски клони има. Ами момчета не съм, но реално за порно влизат яко, смисъл, не знаете какъв звук вадат. Просто път като пусна порното от тия клони седят си мисля, че тук правя орги. Аз всеки път трябва да се обяснявам, че не го правя. Кой е това куче? Аз взех си го от Тараска. Знаете ли, да? Интересното е, че когато го откраднах в магазина, впоследствие видях, че пише киска. Така че е доста близо. Се оказах си, че това е някаква съдба. Реално, Ясно. то се е направо написано за мен. Добре. Нещо, което в твоята стая има, а друга стая няма. Това е онази липса на вратарите там. Кажете на зрителите. Става постоянно течение, не се налага постоянно отвори, затвори. Креативно е, да. Да, това е скучно тази вратата, сега ми харесва повече. Добре, мерси, бе. Разбира се. Лека вечер.